Здравейте, отново сте с моят канал Monster High Club и днес ще снимам пак втора част рождения ден на Драколора. Днес ми е рождения ден, а още не съм решила къде да го празнувам. Честит рожден ден, Драколора! Благодаря, Франки. Реши ли къде да го празнуваш? Не, още съжалявам. Няма нищо. Ще го празнуваме ли? Ако искаш с мен. Всъщност, наистина искам, но имам да уча. Днес имам много натварена програма. Така ли? Добре. Попитай другите, наистина искам да дойда. Може би те да имат повече време. Добре. Здравейте, момичета. Здравей, Драколора, честит рожден ден. Много ви благодаря. Ще дойдете ли с мен да го празнуваме? Съжалявам, но помолиха ни да ти кажем, че днес трябва да си починеш. Освобождавате от смяната и ние ще свършим работата в кафенето. Така ли? И така, че сме заети, няма да можем да дойдем. Много съжалявам. Няма нищо, ще повикам другите. Добре, чао. Чао. Честит рожден ден, Драколора. Благодаря, Джиджи, ще дойдеш ли да празнуваме с мен? Съжалявам, наистина искам много, но не мога да пропусна часа по астрономия. Много ми е важен. Имам изпит, така че трябва да се подготвя. Няма да ме освободят. Няма нищо, ще повикам другите. Да, може пък те да са свободни. Добре, чао. Чао. Ето, момичета. Здравей, Драколора, честит рожден ден. Много ви благодаря. Ще дойдете ли да празнуваме? Съжалявам, но аз имам час по изпускане на пара. Няма да ме освободят, а тя има по растения час. Така че няма да ни освободят. Много съжалявам. Наистина ни е важно. Много бихме искали да дойдем, но питай някой друг. Няма нищо, но ще ви направя клип как сме си прекарали. Добре. Чао. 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 Честит рожден ден, Драколора! Благодаря, момичета. Ще дойде ли да празнуваме? Съжалявам, но днес Сирена ще ме учи на новото плуване, защото имам олимпиада. Странно, аз не научих. То е само за при басейна като ходим, заради това не си научила. Да, много е важно. Така че басейнът днес е свободен. Така че няма да мога да дойда. Много съжалявам, но питай другите, те може да са свободни. Добре, до скоро. Здравей, Драколора, честит рожден ден. Благодаря, Торале, ще дойдеш ли да празнуваме? Съжалявам, но новият цикък в Рик да Шик наближава. Аз трябва да се подготвя. Аз съм въжеиграч и днес ми е единствения свободен ден. Трябва да правя много упражнения, така че много съжалявам, но няма да мога да дойда. Няма нищо. Попитай Вандала и Килми. Може пък те да са свободни. Да, благодаря. До скоро. Здравей, Драколора, честит рожден ден. Момичета, много ви благодаря. Вие сте единствената ми надежда. Ще дойдете ли да празнуваме? Съжаляваме, но просто днес трябва да се връщаме в Haunting Heights. Трябва да учим много. Имаме изпити и те съвсем наближиха. Сме много назад с материала, така че много ни е важно и съжалявам, че няма да можем да дойдем. Няма нищо. Чао. Дано да успеете на изпитите. Пожелавам ви. Да, благодаря. Чао. Толкова исках да празнувам рождения си ден и то с всичките ми приятели. Явно няма да мога. По-добре да си тръгвам.
И така, момичета, всичко готово ли е? Да, Франки, всичко е готово. Тортата е наистина идеална, дано да я хареса. Да, идва. Изненада! Честит рожден ден, Дракуара! О, момичета, много ви благодаря. А, наистина сте се постарали. Да, искахме партито ти да бъде изненада, затова го организирахме тайно. Искахме да ти направим изненада за рождения ден, понеже си ни много близка приятелка. Много ви благодаря. Ой, каква красива торта! Много е красива, много сте се постарали. Много ви благодаря. И какъв красив надпис. Много ви благодаря за всичко. Не знам как да ви се отблагодаря. За нищо. Ние се постарахме да избегнем ангажиментите. Затова си измислихме оправдания през цялото време. О, така ли? Да не си мислиш, че ще пропуснем рождения ден на най-добрата ни приятелка. Това няма как да стане. Знам, момичета, всичко оценявам за вас. Вие толкова сте се постарали. А сега да празнуваме. Време е да духнеш свещичките, Дракуара. Тоест, свеща, пожелай си нещо и пожелаваме дано то да ти се сбъдне. Добре. Браво! А сега да си прекараме чудесно. Аз вярвам, че ще си прекараме чудесно. Да, тя е права. Много ви благодаря, момичета, и не знам как да ви се отблагодаря. За нищо, Дракуара. Ние винаги ще правим тайно партията на най-близките ни приятелки за рождените им дни. Наистина оценяваме това, което ти каза за нас. Да, наистина. Много ви благодаря за всичко. След рождения ден. Дракуара, беше добра идея да се разходим в парка. Да, наистина, Франки. Вчера си прекарахме много добре, благодарение на вас. Наистина, много ви благодаря. Страшно много ви благодаря. Няма за какво. Все пак ти си ни приятелка и заслужаваш този рожден ден. Чуваш ли това? Да. Това е Баба Яга. Вчера ви мина добре, но не си ли все някой ден? Нещо лошо ще ви се случи. Разкарай се, Бабо Яго. И ще ми го казва Франкенщайн, дъщеря му. Тапанарката. Спри да обиждаш приятелката ми. Ти сервитьор, не ми отговаряй. Обещавам ви, че утре или някой ден ще ви се случи нещо ужасно. Помнете ми думата. Само да си посмяла, Бабо Яго. Не можете да ме спрете. Ще проклина някоя от вас и ще я привлека на моя страна. Няма да ти позволим. Вие така си мислите, глупачки такива. С моите магии ще е лесно да привлека някоя от вас на моя страна. И вие нищо не можете да направите. Да не си посмяла да направиш нещо на нас или на приятелките ми. Ще ви се случи. Все някой ден ще ви се случи. Какво стана, момичета? Баба Яга дойде и каза, че все някой ден ще ни се случи нещо ужасно. Каза, че ще
проклине някоя от нас. Това е ужасно. Тази баба Яга няма да й го простя, ако направи нещо на приятелките ни. Да, наистина. Но спокойно. Тази клоувина ще е лесно с чудовище като нея да я привлека на моя страна. Така ще убия и другите. И ще ги направя зли и ще унищожа Монстър Хай. Следва продължение на Монстър Хай трета част. Дали всичко ще е наред? Или Баба Яга няма да омагиоса Клаувинес? Или пък нещо ще се случи ужасно наистина. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао, чао!